Я вижте не се, тя ме е стане. Другата маса ще правим състезание по баници. Значи толкова. Тук сега трябва да играем улито. Не, тото се става. То оплутена. Не бе, това леко само с маска. Няма, то не играе роля. После задърпане се оказва Дай да гледаме по къща. Това виж сега как добре мазна. Ще трябва да го залепеш, Юля. Пластилин? Защо да е правилно направено в печата? Аз видях, че това нищо. Много, да е олио. Даже няма сол, няма набутвател, няма яйце, няма майни. Опа! Сега има значение брашното, което. Да, брашното най-вероятно. Тук че сложи плонката няма да е. При мен е Малко ще вече накрая оставиш и после. Колко е тънко? Много е тънко. Много е тънко. трябва по-бързо. Няма да лесно да играе на покръвката, но ще стане такова. И по-лесно ще се набива. Страхотен. Да. Просто е мъка за тях, дето се залепва и... Сега ще го направим. Чува дали. Искам да изсникна нещо. И не е първият опит да правим. Тук е слаб. Коя година е? Тук е слаб. Сега ще му прата, чакай малко, айде нараси. Малко ти е скъсана тук, ама... Обаче на гръцка музика, Митко, всичко правиш. Той ли е соцета?
Не. Соцета почива се. Ами още трябва да стане голямо листова, сега ти дебело, трябва да стане сега силно, нали те? Да. Нали? Ето нещо е тук, трябва да е издърпано. Ето Сега ясно, че не стане за пръжените ръкори, но това не се Следващия тимбилдинг ще може да бъде. Кое яйцата, какво ги сложите? яйца. Стаята направо. Аз мислех, че с тебе падна. Не, всичко беше окей. Това е само че да приказвам. Кое ли те? Малко е Митко. Той по-мен от тебе. Аз за ти с него искам да се прикажа. И чето цели яйца пък на който. За 50 яйца, нали бе ме чуши? Жълтото и чето цели. И 4 цели. Жълт. Отвърва пшеница. Не знаеш какво е. И сега гледай. Оставяме разточно битюзи тройка и сега кой А търси. ти постепенно намаляш, бе? От колко почна? От най-дебело. Кое е най-дебелото? И Седем. цвета или? Седем. Като вземе да легне, Митко, ти спускаш ли с такива работа да правиш? всеки Не. ден. Защото знам, че Долинка нали обича, ама той обича ли да готвиш? Не, не. И то няма да залепне едно за другите. Не, сега ще го направим да не залепват от те. Колко слушаш? Айде, кой се? Иска ли някой го нарежда? дай да видим. Дали трябва да видим. Върти се. И го слагаш тук. И то просто минава. През това се реже. Тук го слага. Да, това са две. Фани го горе. Аз ще въртя. За голямо забавление. Ей, си много. Ма трябва да ръчката да е тук. Много дебелината на това нещо. Еми на тройка го оставих. А на Много това, направих. това тук за какво правим? За по-тънки. Ага. Само оберете ги тера, ги слагайте. Да. Маляха ти колените. Сега даваме с Кое? Ще трябва да се нещо какво си? Почервеня от срам. Да. Тук забравих да го забравя. Ай, отваряме такова италианско Да, италианско пред. Да ти се чуди селския народ, Танечка. Где го чукаш, где се пука. Вместо да прави салата от ряпа, Виж как сега газарската се правиш, изтъняваш много, да речем на единичка и режеш го, слагаш маканон, листа. Слагаш два карта и го разточваш. Да. И той вътре става с тип разни ядливи листа, ама
Сега ще го правим. Още веднъж. Още другата. Вие ще го режем после. Виж малко и не разбира. Ето правилно детето. Дете ще може да го извачи, няма да притесня. Глава няма да Ела за братката, хубава мума. Дайте друга да търсим башма. Вече да сте ми написано, ние скучно Хайде да търсим дете. Трябва се! Да. Децата съм. Те, Рос каза, че не е пускам да го Не живо. Хайде на късмет. За биркет. Ваша борчица. Чели. Кой е отворен? Кой? Айде, чили беше. Значи ние сме. Аз съм се... Той да не го хвана. Веднага сме скочили. Къде да ви това? Аз съм притеснила едно за първи път да бъде. Може да идете горе в това. Злато. Опа. Маш къде си отишъл да си? А защо става на места по нищо на места по-дълго? Ти, къде ста? По-после ще Сега после като години ще видиш как става. Чоп си. Нормално е. Юлията си го купуваш, леко го купувай нагоре, да става широко. Съвсем леко. Като най-легът стана за това Да. става. Ането става широко, опира в края, вече не мога да се сваля. Няма стане. Ами, ти видя за мен не е толкова опита. Да, ли сега? Много ти дълго бе. Защото съм майстор като Юлето златя. смичи е дълго и бел. Нищо. Нито го пресява, нито нищо. Ама и с обикновено. Време и зарязане. Митко ще прави ръчката, ще прави ръчката. И това за кой е Митко другото? За купта. Сега трябва да опъвам пак. Добре. Дали да запам? Гледа за плотина. Да. Ей, тук трябва на 13 квартали. Опъвам, като да стане широко. Митко, както ръцеше. Още един път. Как ти обаче, като ти си по-добре. Опъвай го леко нагоре. Значи да види мъжете ще каже, че може да готвиш. Само гледай забележката. Аз ще го държа за върху. Опъваш леко и вече няма гарене. Моето стана дори по-дълго сякаш, а Митко? Ами то... Деля, искаш ли?